Бояджиев, нашия международен редактор вече е в студиото. Добро утро, Любо. По темите от Русия, които следим с особен интерес, да, обявени вече референдуми в 4 от областите, Донецка, Луганска, Запорожие, Херсонска и изявление на Путин, което трябваше да се случи с нощи, обаче Продължаваме да го очакваме. Не е ясно кога ще има изявление, ще има ли и какво ще каже. Може само да се спекулира. А с напредването на времето от вчера до днес спекулациите се множат. Да, но нека всички погледнем, питат каква е погледнем целта картата, на упражнението с референдумите. Просто ще стане много ясно. Тъмният цвят в Луганска и Донецка области и Крим са областите, които вече са анексирани след 2014 година. От там нататък развитието в малко по-светъл червен цвят тук и малко на северо-исток Луганска област са териториите, които са окупирани от 24 февруари тази година насам в хода на войната. Референдумът ще бъде с въпрос да бъде ли това цялото Русия. Да, не само това цялото, а и насам, защото Херсонската област продължава и насам, не е окупирана тази част, тази все още е под украински контрол, както и тук Запорожие, дори и главния град Запорожие на Запорожка област е в момента не, изцяло под украински контрол. Тоест, искаш да кажеш, че картата трябва да е доста по-червена, да, с червено отбелязваме намерението днес, за анексиране. Днес по руските медии се обсъжда и се съобщава като най-обикновена новина, че според местните власти, проруските власти, назначени в Херсонска област, евентуалното анексиране, което те не се съмняват, че ще се случи към Русия, ще бъде в реалните административни граници на Херсонска област. Тоест, предполага се, че и това тук би трябвало да се... Да, как се прави там референдум при положение, че не е под руски контрол? Да, това е големия въпрос. Тук е ясно. Тук... Веднага, няма въпрос. Няма как да не се сетим за 2014 година, когато се направи този референдум в Крим и после в Донецка и в Луганска, така наречените Донецки и Луганска народна република. Но разликите с 2014 и 2022 са много, а основното е, че в тези области, където се готвят тези референдуми, в момента има война, водят се бойни действия, хора загиват, стреля се и никой не може да си представи нормален човек как може в 21 век да се проведе допитване официално с такава тежест в райони, където има война. Допитване. Това е ясно. Основният въпрос обаче сега, който се коментира, е дали това ще бъде повод за мобилизация частична или всеобща и на хората, които до момента гледаха от дивана вкъщи военните действия и ги наричат може би, да, това би било повод. Би било повод, когато евентуално се проведат тези референдуми, когато има официален резултат от проруските власти в областите и съответно на базата на този резултат поискат официално присъединяване към Русия. Нещо, в което проруските лидери вече заявиха, че не се съмняват и ще поискат от Владимир Путин възможно най-бързо присъединяване. Така, това означава, вече гледаме дни напред, защото процедурата очевидно ще бъде доста ускорена. Ако се стигне до присъединяване на тези територии към Русия, това вече би дало повод на Владимир Путин да обяви мобилизация, защото ще превърне тази специална военна операция, която всички останали в посвета наричат война, в отбранителна война и ще има основание вече легитимно да защитава руските територии. Той се въздържаше от този ход за мобилизация, защото се знае, че не е популярен. Но кое надделява като прогноза? Дали това ще бъде страшно за него и падане на популярност, отиване едва ли не към неговия край, или напротив ще бъде много страшно, защото това е 140 и няколко милиона население. Да, очевидно, че Владимир Путин в момента се намира между чука и наковалнята. От една страна са хардлайнерите начало на върха в Москва, които го притискат да взима по-радикални решения и той се надява с евентуално решение за присъединяване на тези области да удовлетвори тези твърди искания. От друга страна обаче руснаците, огромното мнозинство от тях в момента подкрепят тази специална военна операция в Украина, но
но не участваме. Да, какво ще се случи и може само да предполагаме, ако бъде обявена обща мобилизация, как ще реагират те, защото никой не иска да почукат на вратата и на дома и да вземат мъжете. Да ходят, да се бият. Виждаме, че Русия в момента изпитва изключителни затруднения с личния състав в Украина. Затруднения от къде да се намерят военни сили, за да се сражават. Виждаме, търсят се по затворите хора, които с всякакви обещания да се сражават. Да, така че това е много сериозен проблем. Въпросът е коя от тези две страни, които притискат Путин, ще надделее? Дали хардлайнерите, дали общественото мнение, което е против сигурно тази мобилизация, защото никой не иска децата да умират на фронта. И дали Путин не се вкарва в капан с цялата тази идея, защото от друга страна, може би това също ще бъде ход с тази мобилизация и поне с присъединяване, защото мобилизацията вече трябва да говорим на по-късен етап с евентуалното присъединяване на тези територии към Русия. Е знак от страна на Путин към Запада да спре да въоръжава Украина, защото това вече ще означава посегателство срещу руска територия. Благодарим ти. Да. Очакваме днес да видим дали ще има някакво изявление. Иначе търсачката Google измери като барометър настроенията как уехат изразци, как да се махна от Русия. Вчера рекордно търсене в отговор на този въпрос. Да. А вече голямата част от населението в тези области в Украина са напуснали. Благодарим така, че ти, Любо Бояджиев. Да, благодарим ти. Ще продължим темата. Сега отиваме